5 рапанчета. 1, 2, 3, 4, 5. 5 рапанчета в пясъка се крият, пясъка се крият, пясъка се крият. 5 рапанчета в пясъка се крият. 1, 2, 3, откри ги ти. Къде ни е първото рапанче? Я да видим. Хоп! Ето го! 1 рапанче. Колко останаха? Останаха 4. 4 рапанчета в пясъка се крият, пясъка се крият, пясъка се крият. 4 рапанчета в пясъка се крият. 1, 2, 3, откри ги ти. И сега да видим къде ни е второто рапанче. Ето го! Станаха 2 отвън, а 3 се крият в пясъка. 3 рапанчета в пясъка се крият, пясъка се крият, пясъка се крият. 3 рапанчета в пясъка се крият. 1, 2, 3, откри ги ти. И да видим къде ни е третото рапанче. Ето го! 3 рапанчета имаме отвън. 1, 2, 3. А в пясъка се крият още 2. 2 рапанчета в пясъка се крият, в пясъка се крият, в пясъка се крият. 2 рапанчета в пясъка се крият. 1, 2, 3, откри ги ти. И да видим къде е четвъртото ни рапанче. Ето го! Станаха 4. 1, 2, 3, 4. А колко рапанчета се крият в пясъка? Само 1. 1 рапанче в пясъка се крие, в пясъка се крие, в пясъка се крие. 1 рапанче в пясъка се крие. 1, 2, 3, откри го ти. И ето го! И последното, 5 рапанче. 1, 2, 3, 4, 5. 5 рапанчета.